Сега, в студиото рязко ще сменим настроението от супер състезателно на малко, може би, по-празнично. И не, защото е 1 юни, тук са дошли деца да се радват на техния специален ден. Защото големи и здрави мъже. Един е добрият наш стар приятел, шефа на Българската федерация на силовите атлети, Мирон Йорданов, здравей, добре дошъл, който обаче се обградил не с бодигардове, а с двама човека, които не знам дали още са изтрезняли. Дали от вчерашното състезание, поредния кръг от шампионата в Дупница, или от това, че идват от сватба, кум и младоженец. Значи, здравейте, Филип Данков и Димитър Стоянов. Първо, честито на младоженеца. Кажи ми с 2 думи, как се реши, на колко си години, заслужава ли си според тебе тази важна крачка в живота? На 30 години сами мисля, че беше крайно време да направим тази крачка с моята съпруга. Спортистка ли е тя? Не, тренира непрофесионално и аз вече се отказах от професионалния спорт, защото получих много тежка травма на кръста и съпругата ми не ми дава повече да участвам. Дава ми само да съдействам, че кръста трябва за по-важни работи. Разбира се, семейните ангажименти и преди всичко те започват от кръста, да. Само съдия вече. Не става просто дори за местене от апартамент в апартамента, да. Важните неща. Къде беше сватбата? В едно скромно ресторанче в Белите брези. Тук в София, да. Чудесно. Да питам кума тогава. Остана ли му време покрай празниците да отиде до състезанието в Дупница? Ами, въпреки голямото желание, правихме някакви планове, но те не се осъществиха. Но много съм доволен въобще от цялото провеждане, цялото мероприятие. Страхотен купон се получи. Радвам се, че бях кум на Митко. Страхотно изкарахме. Ти самия семейен ли си? О, да. Аз съм от доста отдавна семейен. 2 щерки имам. Ти звучиш все едно си наканка към 60 щерките ти, нали сега вече втори брак ги чак. 7 години съм, малко. Значи малки дъщери, малки проблеми. Големи дъщери, големи проблеми. Не са толкова малки, но по 10 на 15 години са. Браво. Просто доста по-рано направих тази стъпка. Рано пиле, рано. За добро или за лошо, времето ще покаже и показва. Тогава, Миро, да не би пък ти на него да си кумува. Виждам, че сте си като едно голямо задружно семейство, яките мъже в България, силовите атлети. Той по-късно се присъедини при нас по-раничко да ги е свършил тези неща, така че не за съжаление, но нищо, то може да се повтори, нали, там трябва да се подновява през какво беше, след колко време. Всъщност тогава кой успя вчера да дойде в Дупница на поредния кръг от шампионата? Въпреки че беше важно състезанието, пуснахме 2 нови момчета, едното, което гостувах с тебе, при тебе миналата седмица, Иван Майсторов, и сега един пълен дебютант, Пламен Цветанов, който пък за наше щастие така много добре се представи момчето като за първо състезание. Първи ли гледаме тези кадри ние сега по нова телевизия? Да, това е от състезанието в Дупница. Николай Домовчиев, това е така вече 200. Четвърти се е класирал с 25 точки, виждам. Добре се представи, въпреки че предния кръг така малко неубедително стартира, но може би като всяко начало така не беше съвсем във форма, но тук вече почва да набира скорост. Но това, което исках да кажа е, че така срещу доста силни състезатели от унгарска страна ги противопоставихме тези двама, да ги наречеме новобранци, и от друга страна Здравко Занев, който е утвърден състезател и все пак е 5-ти в света, вярвам, че в 105 килограмовата категория, но това не е. Вчера тази беше обща за всички тежки атлети. Да, абсолютно. Унгарците бяха между 130 и 150 килограма. Много така тежки, солидни мъже. Кристиан Лукач, най-силният унгарски полицай, срещу Здравко Занев, най-силният български. Има нашия първи, онзи и 5-ти. Въпреки че в петицата още 2 унгарци, втория Лоран Чокаш и третия Иштван Шарай. Да. Това е Лоран Чикош в момента. Тя е много стилен техен състезател. Тази година е спечелил титлата най-силен мъж в Унгария. Това е фермер, това е фермерска разходка, комбинация, такава щафета пуснахме. Фермерска разходка с 3 обръщания на тази 600 кг гума. Доста така нечовешка дисциплина, за което вина имам аз, защото малко ги... доста тежко състезание спретнах в
желанието така да е динамично и интересно, на финала и унгарците си признаха, че всъщност Лоренц Чикош, който наблюдаваме в момента, и Здравко Занев, който стана пръв на тази дисциплина, бяха единствените хора, които успяха да направят 3 обръщания, нали, на 600 кг гума. А то си е много сериозно като тежест. А в дърпането на 5-тонния камион, всъщност кой ви показа най-добър резултат? Ами, ще ти излъза в момента, няма го пред мене. Но някой от унгарците трябва да, защото бяха Иштван Шарай виждам, да, точно така. Иштван Шарай някой от унгарците беше, 0,22 секунди 50. Просто там Здравко е доста лек и няма никакъв шанс. Там килограмите са много, при дърпането на превозни средства са много определящи. За всичко друго техниката много помага, но това е тук опит на Здравко дигна 150 кг, сега Лорен Цикош прави опит на 160 кг, но неуспешен. Какъв беше наградният фонд, Миро? Ами... В смисъл добра организация, виждам зрители доста допничани са. Да, много им хареса на хората. Аз съжалявам, че по-рано не сме почнали да правим тая формула открито държавно първенство, да си сменяваме с другите федерации европейски. Сега в следващия кръг, примерно, ще има Сърбия, да си сменяваме състезатели, наши състезатели ще ходят там. Защото става много така интересно, от друга страна много добре се разява пък и на самите състезатели като чисто техническо майсторство, защото едно е да се състезаваш с състезатели, които са на твоето ниво, а пък в българския шампионат винаги се е получавало така едно разслоение. Примерно 2-3 много силни състезатели, другите на средно ниво, докато тук се получава така горе-долу, всичките са много силни и конкуренцията е много сериозна. И като формула... Виждам, че до късна доба сте продължили. Да, продължихме така доста повече от предвиденето, но пък хората седяха до последно, даже се пробват да вали по едно време, което за наша радост не изгони хората, така че мисля, че добре се получи състезанието. Какво да чакат софиянци на 21 юли пред Народния театър Иван Вазов в центъра на столицата? Ами то мога да кажа вече, че традиционно кръг от световното първенство. Тази година то се казва Шампионска лига, миналата година беше Гранд При, но събитието е също и трябва да очакват най-силните хора в света в момента. В категория абсолютна. В категория абсолютна, като Зидрунас Савискас, който е 5-кратен световен шампион, 6-кратен носител на Strongman Arnold Classic, тази година отново го спечели. Игор Педан от Русия, който миналата година мисля, че трети завърши в света. Мурамец. Това са все такива много класни състезатели, на които ние ще противопоставим Здравко Занев, който по-скоро го тренираме за следващото събитие, голямо, което сме планирали есента, световно първенство до 105 кг. И по-скоро това за Здравко ще е така една добра тренировка, а пък най-големите надежди залагаме на Стоян Тодорчев, който вече се състезава при абсолютната категория. Има така доста победи, едно първо място в Виена, в Сибир едно първо място и се надяваме, че тук поне в тройката ще успее да влезе. Да не сме максималисти сега да казваме, че може да победи, нали, като народна почва. Добре. Нашите гости Димитър Стоянов и Филип Данков вече като едно голямо семейство кум и кумец. Какво ще е вашето участие на световния кръг? Надяваме се нещо да помагаме там. Аз мога да съдействам, например, но... Аз като гледам си в идеална форма физическа. Да, тренираме само лежанка с кума. Че и той има контузия и само от кръста нагоре тренираме. Ами да, ние вече уточнихме, че за семейните мъже това е схемата. Ами Филип, според тебе, какво природната сила ли на българите или така схемата на подготовка ще ни позволи да се сравняваме с теб? Аз не знам, защото те Литва, Латвия, тези са толкова силни. Винаги тази школа чувам така като имена, аз по имената съдя, че все оттам са... Да, интересното е, че унгарците не са малко, а пък за сметка на това имат 30 много качествени състезатели. Значи до тук вече минаха 8 и горе-долу всичките са един калибър, тежки, големи мъже. Къде в тази малка държава ги вадат тия качествени състезатели? Аз много съм учуден в интерес. Явно по това си приличаме. Здрави мъже и хубави жени, двете нации. Малки, може би качество. Добре, благодаря ви за гостуването. Мирон, с теб си оставаме
варианта, нали, тази световна купа, този кръг от световен шампионат, да я отразим Да, ексклюзивно. ексклюзивно и подбаващо. Въпреки засилен интерес на Европа, нали, Евроспорт ще покаже на европейците какво ще става, това, което ние не ще покаже на българите. След нова телевизия пак са на крачка напред. Добре, благодаря ви. Успех в семейния живот, успех на кръга. До тогава ще държим в течение хората какво се случва. А пък, ако искате